Благодарим ви, че закупихте видеоалбум. В това кратко обучение вие ще научите как да качите своите видеоклипове и как да ги подредите в желания от вас ред. Нека да започваме. Първо, свържете видеоалбум с вашия компютър чрез приложеният в комплекта USB кабел. След като сте го направили, видеоалбум ще се появи във вашия екран с двете си папки – видео и фото. Изберете желаните от вас файлове, хванете ги с мишката и просто ги плъзнете в желаната от вас папка. Видеята в папка Видео, снимките в папка Снимки. Изчакайте да се запаметят. Ако желаете да подредите качените от вас видеа и снимки в определен ред, просто пред името на файла напишете желания от вас пореден номер 01, 02, 03, 04. Когато приключите, ги сортирайте в възходящ ред. Повторете същото и със следващата папка. След което натиснете с десния бутон върху фолдъра и изберете Излез. След което изкарайте USB кабела. Никога не форматирайте видеоалбум. Време е да се насладите на вашите видеоклипове и да преживеете отново незабравимите си спомени.